Бразилският страж Густаво Босато пристига в ЦСКА през лятото на 2019 година. Малко известен в Европа, но с амбиция и хъс да се докаже, той бързо се превръща в едно от стабилните имена в българския футбол. Още с първите си мачове впечатлява с добри рефлекси, спокойствие и лидерско поведение на терена. През сезоните 2019-20 и 2020-2021 Босато е основна част от състава. Именно в този период той започва да гради репутацията си на един от най-стабилните вратари в FBET лига, като редовно записва сухи мрежи и спасява важни положения. Един от най-паметните моменти в кариерата му без съмнение е мачът срещу Рома през 2020 година в Лига Европа, когато ЦСКА извоюва престижно равенство 0-0 насред Олимпико. В този двубой Босато блесна с няколко ключови намеси, включително решително спасяване при удар на Борха Майорал. Това представяне не само го направи герой за феновете, но и спечели уважението на международната сцена. Тези моменти затвърждават името му като вратар за големите матчове, такъв на когото можеш да разчиташ, когато залогът е най-голям. През следващите сезони Босато остава основен избор за номер 1 в състава, въпреки че преминава през различни фази на форма. Понякога критикуван, но винаги показваш професионализъм, той става част от идентичността на тима. В кампанията 2021-2022 той записва едни от най-добрите си статистики, включително поредица от чисти мрежи, стабилна игра под рамката и лидерско присъствие в защита. В този период често извежда отбора с капитанската лента, когато основните лидери отсъстват. През сезон 2022-2023 Босато продължава да е твърд титуляр и играе важна роля в борбата за титлата, която ЦСКА изпуска в последните кръгове. Въпреки това бразилецът показва постоянство и завършва кампанията с едни от най-добрите показатели сред вратарите в първенството. Но сезон 2024-2025 се оказва особено труден. Още в началото на пролетния дял Босато получава сериозна контузия, която го вади от терените за дълъг период. Въпреки първоначалните надежди за бързо възстановяване, той не записва участие до края на сезона. Това отсъствие се усеща осезаемо в отбора и за много фенове става ясно колко важен е Босато за стабилността в защита. След дълго отсъствие, бразилският страж отново е под рамката на ЦСКА. С вече 3 изиграни мача в началото на сезон 2025-26 Босато показва, че е готов да се бори и отново да бъде важна фигура за отбора. За връщане с характер и класа. До момента бразилският страж има над 150 официални мача за ЦСКА, с десетки сухи мрежи и спомени от битки в Европа, финали за купата и ожесточени дербита. В сърцата на червената общност той остава не просто добър вратар, а част от облика на ЦСКА през последните години. И въпреки травмите и неяснотата около бъдещето му в клуба, той остана верен на отбора, а феновете помнят всички онези моменти, в които именно той беше последната и непробиваема стена